В часа уречен аз слизам на земята берендейска. Нерадостно и хладно своята пролет посрещат аз на въсена страна. Печална гледка, под покривка снежна, безрадостни и живи цветове. Безсили плодоносни в сърцето лежат в поля застинали. В окови и гриви ручеи, сред нощен час рученито звънливо недолита. Безмълвни лесове, под снеговете надвесили са борове клонаци, като на старец смръщените вежди. И всичко светлина е, хладен блясък, и няма топлинка. Не тъй ме срещат на юг щастливите страни. Ухаят там полските килими с аромати и с млечното сияние луната облива сънно тъмните тополи и минарета, кипариси черни. Но аз страните северни обичам. Допада ми могъщата природа от сън да будя. Из недрата земни да викам тази плотна тайна сила, която на берендейците безгрижни в живота скромен тук помага. По вкус ми е за радости любовни да стоплям и за празници да кича уютните шумаци, гасталаци, с купринени килими, паструцветни. Със стареца, със дядо Мраз се свързах. Зарязала бих лесно аз старика, но за беда роди ли се момиче Снежанка. И в гори непроходими старикът кри детето ни. Макар че нещастната му участ аз оплаквам, със стареца не смея да се карам. Е, пролет китна, здрава ли се върна? Да, здрава. А ти как си, дядо Мраз? Не лошо си живеем. Но берендейците сегашната ми зима ще запомнят, че славна беше. Слънцето трепереше от стоп будлив през ранната зора. Изгряваше рогат сред нощен месец, нощта направя светла, посребрея. Това е то, простор и ширина. Добре си тук беснял, ала е време на север да вървиш. Ще тръгна, щом зората се покаже. С вятъра към тундрите сибирски. Калпака си Самуров ще наложа, Еленовата шуба ще наметна и пояса с дрънкулки ще накича. По хижи, по колиби на чергари, в зимните каштурки на ловците ще вляза, ще задухам, ще беснея, а те ще ми се кланят до земята. Царуването ми в Сибир е вечно. Не ще се свърши. А пък тук ярило ми пречи. А пък и ти изменеше ми често с глупаците, що празници обичат. А на кого оставиш ти, Снежанка? Вече без бавачка ще изкара. Ни път, ни отпечатък на копито към тремовете води. Само мечки там пазят край плета. А нощем бухал на бора 100-годишен горе буха. А денем пък глухар протяга шия и пази никой да не се промъкне. Сред бухали и духове ще страда сам самичка. Забравяш, че слугите и са вътре. Затичане, прислужница хитрица, сребристата, лукавата лисица. А зайченцата зеленце и носят. А белката се стрелка с гарненце до изворчето. Катерички ядки приклекнали, за нея чистят. Горе в спалнята и служат хермелини. Ех, старче беловласо! Най-мила на младото девойче свободата. Ни къща, ни самур, ни ръкавички, обшити пъстоцветни са и скъпи. Снежанка вече
друга грижа има. Да поживее с хора, сред другарки, на пролетни разходки и гонитби, с момичета да скита чак додето... Що? Додето Що? Си... Додето си намери нова радост. Момци да гледат как след нея тичат. А после? Някой ще залюби. Ей, той на не желая. Безумен зъл старик. Но този свят безкраен, всичко живо да люби трябва. Майка си ми родна. Снежан казва, в робство ти не давам. Бъди с ума си, че ярило злият на берендейците лениви. Богът в угода тяхна страшна клетва дал е да ме погуби. Моите дворци, галерии да разтопи, да срине изящната изваяна украса на труд и мисъл плод в сълзи да превърне и Снежанка тъй също да погуби. Стига! Снежанка ти ми дай сега! Детето няма да ти дам, щом тъй си вироглава. Червено носко, искаш майка вга! Е, хайде, мир да има на сиромах Бабривко бездетния да я дадем на место Щерка. Там в грижи ще потъне. А момците не ще поблазни Щерката бедняшка. Съгласна ли си? Ох, нека иде при бедняци, но само да е волна тя. Снежанке! Снежанке! Къде си? Ела, момичето ми, тук, при нас! Сегичка, ида, майчица прекрасна! Красавице! Ти искаш ли свободна сред хора да живееш? Искам! Искам! Какво те мами родната си къща да изоставиш? Що уберен дейците блазни дъще? Хорските им песни, татко. Понякога в хръсталаците прикрита не мога просто поглед да откъсна от техните игри. В заря вечер на хора и песни. Ето що се иска на твоята Снежанка. Че без песни животът скръпе. Опусни ме, татко. Кога се върнеш, ще те радвам с песен. Подвоя на вихрушката ще пея тъй весело. От Лел ще я запомня. А Лел, отде го знаеш? В ракитака пасе момчето кравите и пей си. Има умей да пее хубавият Лел. Аз слушах, мамо, звънки чучулиги трептящи над полята. И на лебед над тихите води звука прощален. И трелите на слави извънливи, певците ти любими. Но най-мили са песните на Лел. Аз дни и нощи готова съм да слушам тези песни. И слушаш, и се стапяш. Чули? Стапеш! Ужасен смисъл крие тази дума. Най-страшната замраз е туйна. Стапяш! Снежанке, бягай ти от Лел. Бой се от приказки и песни. С люто слънце пронизане той цял. В знойно пладне, кога от пек отбягва всичко живо, ленивият овчар лежи на припек и в дрямката на чувствата подбира съблазните лукави на езика. Замисле той безброй лъжи коварни невинните девици да измами. В песните и в думите измама, а чувства липсват. То са само звуци, облечени в лъчи пламтящи. Овчарят на слънцето е син любим, кът него безсрамно, право в очите гледа. Послушна съм, но ти пък вече много на слънцето и Лел сърдит си. Нито от Лел, нито от слънцето боя се. Снежанке, щом ти стане тъжно, нявга, или потрябвам ти, извикай край езерото. Няма да откажа каквото и да пожелаеш ти. Пък аз ще заповядам
на моите духове горяни да я пазят. Прощавай, дъще, и живей щастливо! Дали ще найда щастието, мамо, не знам. Но ще го диря. Върви, Снежанки, дъщерички, мила. По царска воля и по стар и древен обичай да се сберете утре при вечер по залез. Венци сплетете и хора извийте и се веселете до де разсъмне. Приготвени са вече стомните с домашна бира ечемичена и с медовина отлежала в тасала. А пукне ли зората в утринта, изгряващото слънце посрещнете! Довеки в немотия! Той е Орисия на моя род. Аз сиромах Бабривко, зато и не се захващам. Не спори ми. Момиченце намерих, за подкрепа в бедняшката си къща го доведох, промяна не дочаках. Аз пък Бабривка ще ти кажа, мързелив си, не дей кори съдбата. Само хойкаш цял ден без грижи. Пък аз от труд не бягам. Защо работиш? И без труд с кола съм от чужди пити пак да си похапна. Ох, измъчих се от тая немотия. Но време е в охолство да живеем. Какво ви пречи? Ти! Да си вървя? Добър ти път. Но и за нас си спомняй, родителите не същи. И дай Боже кесия пълна, че тогаз да видиш. Отде богатство да се вземе усираче? Богатство е моминската ти хубост. От сватове изтъркани се прагът. Момците тук безумни са по тебе, напуснаха невести. До кавга и бой се стигна. Богатство стискахме, през пръстите изтече. Защото всички тя отблъсна с надменност. Срамлива съм, смирена, не надменна. На знатните моми срамливост по-отива. Какво желаете от малката Снежанка? Момчетата примамвай! Да подхвърлят на майката подаръци. С бащата да седнат, медовина да попинат. За теб добре е. Щом умръзне ти си един, ти друг примамвай. И пак подаръци за мен. За мен пък бира, пенеста и мед. Бедата е, че аз не знам милувки. Разказват всички. Имало любов. Девойката без обич не вирее. Аз любов не знам. И що за дума е той, другар сърдечен или мили? Недоумявам. Сълзи при раздяла и радости при среща с изгора съм виждала от други. Но де пък те смях и сълзи взимат. Честно слово, Снежанкато и не може да отгатне. Беда не е, че обич ти не знаеш, дори е по-добре. Да, точно-то е. Залюбиш ли? Беда. Беднякът свършва за цял живот, тъй както аз с Бабривко. Момците са за теб еднакво чужди. Еднакво ги ласкай. Кога успееш, надушвай само кой е по-заможен. Син най-голям, без братя и сестри. А случиш ли? Впримчи го в женитба. Стори така, че сиромах Бабривко на кълка да лежи озетя. Чуй, рок! Овчарят Лел от пазбище се връща. Нямам свои крави, на чуждите поне да се нагледам.
Ти ще спиш при сиромах Бабривко. Добре. Но, Мравчо, как така? Забрави ли събранието как ме освободи от всякакви наряди за бедност, сиромашка? Наряди нямаш, само дай подслон. Ще иска да яде, а аз? Кой ден гладувам, пък сега храни овчаря. Ни дума за вечеря, ние ще го храним. Ти само дай подслон. Вреда в той няма. Загълчето топло заприема с думи, с песни ще плати овчарят. Лел, на Снежанка, ако искаш ти попей, но не пилей с ловца, защото тя скъпи се и любовта си пази за богати. Аз ще ти кажа с Богом. Да пее ли, Снежанки, повеляваш? Аз не смея да заповядвам. Моля те покорно. Да слушам песнито и ми е утеха. Запей, ако обичаш. За отплата аз искам да ти служа. И с хляб, и сол тога ще те поканя. За песни се не плаща. Може ласка, а някога целувка да получиш. Ти пееш за целувка? Нима тя те е скъпа. При среща, при разлъка целувам всеки го. И означава тя само той. Здравей или прощавай. Аз смятам песните по-скъпи от целувки. Не ще започна, Лео, да те целувам. Цветенца набери и подари ми за песента. Той стига. С мен се подиграваш. Как тъй с цвете? Що ми искаш, откъсни си сам. За мен не е цветчето важно, а дарът от Снежанка. Добре. Вземи това цветенце ти от мен. На видно място ще го втъкна. Нека гледат. Пък, ако ме питат, ще им кажа. Подарък свиден ми е от Снежанка. Ива горска ягодка се наля под храстите сирото момиченце. Се роди добравата, ладо мое, ладо. Дива горска ягодка, там узряла без слънце. Сирото момиченце, без любов родителска, ладо мое, ладо, дива горска ягодка, изгоря без лага, сирото момиченце, ще умре без обич, ладо мое, ладо. Като беш умят листата, тъй овчарят пей плеса. Ви гори елхови мои, ох, ти мой простор. Краста лака сред шумака, по пътечка тесничка, тича маничка мома. Бяга, ой, задъхва се, две венчета носи тя, за главици две. Ти студено изворче, не мокри пътечката, не пречиде войката, бързо да върви. Не шуми ти, лес зелен, не се бите, борчета, боровия лес. Храсти, не помръдвайте, нека там девойката каже две слова. Ела, лес!
Ида! Ядосвам се, че Лео ме изостави. Но как да го виня? Където по-весело е, но там сърцето тегли. И хубавият Лео е прав. Отивай където има обич. Ето, сърцето на Снежанка е студено за всички. И за теб в любов не бие. Е, татко, мраз, ти оскърби Снежанка. Но аз от майка си, от пролета ще взема частичка от сърдечната и топлота, тъмничко да сгрей сърце ми. Забравиха те нашите момци, че Лел да би погалила. Скучае Лел с мене. Радост търси, горещи ласки. Аз пък съм свенлива. А пък аз, купава, съм тъй щастлива. От радост просто място не намирам. Събирах аз цветя на хълма Алин, срещу ми из гората юначага. Красив, напет, сърце не е от камък. Живота безлюбим не ще отмине. То по-добре красив, наместо грозен. Намерихме се. Бугатски сине. И се нарича Паяк Тарантулко. Търговски син от селището царско. Родителите ми се радват много на този мой късмет. А той... Закле се, че на ярилин ден, при изгрев слънце, ще разменим венци и там пред царя, пред всички, ще ме вземе за невяста. И в дома му, стопанка най-известна и заможна, ще господарствам. Днеска Тарантулко ще дойде в село тук да се представи на нашите момци. Ще го погледнеш, порадвай се с мен. Ще се посмеем на Алиния хълм, хоро ще тропнем. А! Идва! Ейко! Красавици девойки! Между вас тук не се ли крие прекрасната купава? Красивата купава ни е нужна! Дадем ли я? Тогав не ще намерим хорото, кой да води. Поседенки за тайните момински да говори. Красавици, вам дружката ви трябва. На мене повече. Аз сам самин съм, стопанка нямам. Златните ключове, кому да дам от раклите ковани? Да я дадем ли? Дружката, не давай! Не сме допяли, нито доиграли! Красавици, вам дружка ви е нужна. На мене по-ми трябва. Че си ряка кой ще ми лей, и ще ласкай, и гали, и кой ще реши русите ми къдри. Да я дадем ли? Само срещу откуп! Не ми е жал за гривни ни гердани. По рубла на девойките ще дам. Не, ние няма изведнъж така купава без откуп да дадем. Ехей, момчета, станете си! Не давайте я даром, че инак ще ни изкрадат момите. С момите бях любезен и приветлив, но друга реч с вас ще поведа. Подайте шапката. Аз ще сипя две шепи и така сме квит. Сърдечни друже, свобода моминска, другарки и роднини аз оставям. Не дай купава никога да мамиш. Моминското сърце не дай погубва. Снежанки, утешавай своята дружка. За сетен път, последен, да отидем на Алин хълм, хорото да извием. Ще дойда с тебе. А и Лео ще взема. Него пък защо? А Снежанка ще скучае. Така ли? А не ще ли да й бъде по-драго с мен? Ами аз? С кого? Тръгни тогава ти с Лео. Нали съм твоя? И само гроба ще ни раздели. Оставам с Снежанка. Ти спясах си тен първо да слепи ме. С греда след той сърцето ми притисна. Така постъпи с бедната купава, а после взима другата. Очите ми за висницата да не видят. Чуй, Снежанке, върни ми ти любимия назад. Да слушам, твоите думи е обидно. Не ме упреквай, зависта и ревниво. А ти, жениху, не им остави ме. Отивам си! Снежанке, кой е твой избранник? Никой! Тогава нека бъда аз! В
Снежанке, обикни ме. Ще обсипя с безценни дари чудната ти хубост. Не, моята любов не можеш купи. Ако живота си в добавка дам... Снежанке, за родителите си мисли! От моя срам, от чуждото нещастие ти богатей. Ето, старче, предплатата за дъщеря ти. Но лел ти дръж далеч, че инак не ще се погодиме. Снежанке, не харесва се на госта пред погледа му лял да се изпречва. Чух всичко. С Богом. Плачеш? Защо са тези сълзи? Кога сама заплачеш, ще разбереш и хората, що плачат. На поданиците в сърцата забелязах охлаждане. Горещина любовна отдавна в берендейците не виждам. И култът към красивото изчезна. Не виждам на младежите очите от обич замъглени, овлажнели. Не виждам и замислени девойки въздишещи. В погледите морни възвишена любовна мъка няма, а виждат се съвсем различни страсти. Щеславие, омраза, завист, подлост. Бермята, друже, този хлад сърдечен наврете, че изтинаха сърцата. Загадката това е за бедите и за студа. Хлада на нашите чувства не одобрява слънцето, ерило. Със студ си отмъщава. Велики господарю, имаш право, но начин няма да го променим. Ще трябва да намерим, помисли. Царю, с указ заповяда и на жените да бъдат верни, а мъжете нежно да гледат хубостта им. Не го измисли лошо, но не става. Чуй, друго ще направим. Ерилов ден е утре и берендейци ли ще бъдат тук? Нареждаме да дойдат дещо има девойки и ергени от народа и всички наведнъж ще съчетаем в съюз непоклатим. Щом грейне слънце, с единен вик за поздрав към Ерило. Уви, това не е възможно, господарю. Девойките разлюбиха момците, момите скъсаха със своите годиници и всичко заради... Но и момиче, Бог знае отде е, Снежанка някаква явила се. Да, чух и аз за тази дивна хубавица. Е, може би си прав. Тогас старай се да ги смириш и помириш до утре. Виновниците тук ми доведи. На царски съд ги призови. Слушам те, девойко купава. Пролет настъпи ли? Ето и празници. Скиташ, разхождаш се. В лес, сред ливадите. Колко ти трябва? Мерне, загледа се в момък момичето. Та и аз срещнах го. С кого, кажи, срещна се? С кого запозна си ти? Срещнах се с момъка. Син от търговския род, от Тарантулкови. Знам го, красавица. Царю, да казвам ли? Казвай, разказвай ми. Всички забравих аз. Роден баща двори, близките, скъпите, мили приятелки. Помня се, зная си, скъпия, милия. Но ето на... Тръгнахме ние към горичката. Взехме другарките.
Лилята и Снежанка с тях. Само погледна той злата разлъчница. Вгледа се и ястреб същ. Хвърли се. Сив сокол. Около нея той вие, превива се. Пъди ме, срами мен, ярната, прежната. Вчера сърцето ми моли девическо, а ме напада днес. Даже пред хората. Рече, че нямам срам. Светли царю. Вижте се, кратко е хорското щастие. Красавица, повярвай, ако беше от небесата ясен гръм притреснал, тътнежите внезапно затрещяха, не бих се те учудила, както днеска твоите думи прости. Да се смее на бедното девойче на сърцето, детински доверчиво. Ужасно! Нечувано, бермята, да не вярваш! Ерендейци! И слушахме девойката купава. Очаква съд, виновникът смирен. На Тарантулко ви знаете вината. За милост затворете си сърцата. Отхвърлена любов, той сладко чувство велик е дар на майката природа. Кажете наказание за Тарантулко. Да се накаже за жена да вземе девойката обидена. Не, да моли прошка в нозете й. Не ще ли страшна смърт? Ти, Тарантулко, желаеш ли купава за жена? Искам Снежанка. Да го заставим ни, царю премъдри. Не може брак с принуда. О, царю, не позволявай му тъй да се гаври. Дали го иска тук купава, да ни каже. Купава, царю светли, иска обич. Да люби иска. Как да го обича обиденото стъпкано сърце? В гърдите ще остане чак до гроба ненавистта ми. Него аз не искам. Народ е честен. Смъртно наказание приляга на вината му. Но няма такъв закон. И боговете по своя воля нека го накажат. А ние съд народен. На изгнание осъждаме навеки Тарантулко. Ни дума в оправдание не казвам. Но ти, царю велики, ако Снежанка би видял... Поклон пред тебе, господарю. Не съм виновна в нищо аз. С чудеса природата е пълна. И щедро даровете си пилее и странно си играе. Ето, хвърля в блатото забравено местенце пред пролетното бисерното цвете замислената момина сълзица. Поръси белотата и със сладна и сребърна руса, цветчето диша с пролетния аромат чаровен и омагьосва погледа. Народе, ето що реших. Снежанкината хубост ще помогне гнева Ерилов да смекчим. При изгрев на младоженеца и трябва да я връчим. Снежанке, твоя час дойде. Другар си избери. Не зная къде да търся. Но сърцето знае. Мълчи. Не казва то. Велики господарю, тя любов не знае. С тази хубост обич да не знае. Не вярвам аз. Но ако то е верно, ще трябва незабавно да изправим греха неволен. Хайде, берендейци, кой ще откликне днес на моя призив? На кой от вас Снежанка е най-мила?
Кой може в душата и детинска желание за обич да запали? Мнозина се опитаха, но само си хъбиха труда. Ей, берендейци! Комуто провърви до изгрев слънце Снежанка да възпламени, ще бъде от царя награден и ще я вземе и най-добре дошъл на царската трапеза ще бъде в празника прекрасен на Ерило. Между младежите единствен само може любов да вдъхне, даже у жените, да се огънем, въпреки че верност желязна пазим ни. Едничък Лел. Такава чест за простото пастирче. О, не на мен, велики господарю. На слънцето прилича чест такава. От малък то ме гали, се провожда и песнички научи ме да пее. В думите ми вложи топлината. Девойките речта на Лел обичат. То огън вля в кръвта ми и сърцето, по мургавите бузи жар разлива. Снежанки, да вървим венци да вием. В очите й се взрете. Ще залюби, повярвайте. А бедното овчарче на слънцето в угода ще помогне. Изгнанието цари отсрочи ме. С любовен пламък искам да запаля сърцето непорочно на Снежанка. Кълнати се в боговете силни. Снежанка утре булка ще ме стане. Ако ли не, тогаз да ме накаже законът ти, гневът на боговете. Ви, Лел и Тарантулко, обещахте. Спокоен съм. И весело ще срещна Ерилов ден. А по заря вечерна, в гората забранена моя, днеска ще се сберем за песни и игри. Нощта незабелязано ще мине. По румени зори, свенче зелено, ни всички слънцето ще срещнем. Трапеза, правда не я девица, къса цветя и веки, летеме без рубини. Кой ще носи венеца? Ще го носим, Илия. Ей, весел пир! С радост на сърцето ви гледам аз. Свирете и играйте, и грижите далеч гонете. Имате своя час. Народът благороден е мъдър, няма нивга да забърка безделие със труд. Танцува ли? Танцува. Денят да свършим, нов след той да почнем. Песен последна ти изпей, Лел, Кубовецо. Облак с гръм сговорили се там и гръм гърми. А ще полея с дъжд, аз нека полем с пролетен дъждец. Девойки за ягоди да тръгнат, цветенца в поляните да наберат, след тях ергените да кухнат. Ти утеши, Лел, царското сърце. Теши го още. Сред моми свенливи красавица девойки избери. При мен я доведи. И тъй на показ, за песента, тя нека в награда даде целувка сладка на певеца. Вземи ме, Ла. Моля те, дръпни се. Момите, аз не бива да отмина, поне за вид. Защо да ги обиждам? Купава, тебе аз избрах.
На мен остава ми в гората да избягам. Снежанки, що ти? Ти плачеш? Тъгуваш, а? Девойките се смеят, в цялата гора отеква радост. Ту песничка, ту звън, ту смях, ту шепот от свян или от щастие въздишка. А ти тук в сълзи и самичка. Не ти ли става жал да ме обиждаш? Аз не зная в какво обида виждаш. Красавица ли съм или не съм? Красавица. А взимаш ти копава. Целуваше пред царя. Та копава с какво е по-пред мен? Снежанке, целувката пред толкова народ не струва. А тихо мълком по-ценна е и по-е сладка. Не ми е сладко тайно да целувам. И помисли, кога ще ти се падне по царска воля между хубавици и красавица да избереш такава? Не ще да чакаш дълго. Пак ме лъжеш и пак ще тръгнеш другата. Да взема тебе, те ще се обидят. Да взема друга, ти ще се обидиш. Коя да взема, аз не зная. Ляво, миличък, вземи мен. А друга за тая чест душата би си дала. Каквото искаш. Всичко на земята Снежанка би ти дала. Обикни ме. Бих искала и аз, но не умея. Миличък, когато стане време Снежанка да залюби, никой друг, а само теб ще люби. Изглежда, ще те взема. Ако не искаш бедната Снежанка да я боли сърцето, то с други девойки престани да ходиш вече. Ти милваш ги, боли ме сърчицето. Целуваш ги, а гледам аз и плача. Не може да живей овчар без ласки. Ти мен гали, целувай ме, мой мили, и нека видят, че съм ти любима. Не малко те обичах аз. Не малко сълзи пролял съм заради теб, Снежанки. Прости ми, мили. А трябваше да ме погалиш само. С дума ласкава, ти мене би пленила. Навеки моята воля би превзела. За по-преди не дай си спомня, мили. Помъничко, любиме. Ще дочакаш Снежанка и сама да те залюби. Води ме ти към шатрите на царя. На слънцето засреща мен вземи. О, миличък и сладичък, вземи ме. Почакай, ще те взема. Но с момците ще ида да похапна и се връщам. Снежанке, тъй отдавна аз те търся. Върви си, остави ме. Няма да си ида. Доде със своите молби, с въздишки, не ти изкажа как боли сърцето, какво е на душата. Тя до днеска не знаеше страдание любовно, отехи само имаше. Сърцето да заповядва знае, не да моли, и нивга не е плакало. Пред тебе в сълзи стои не юноша, а горд дух се е смирил. До днес не съм аз плакал, и даже думи не хабях. А само с ръка помахвах на момите леко и хвърлях аз за ласките им злато. Сломен сега под огнените страсти, аз сълзилея. Гледай, горд човек е пред малката девойка на колене. Защо? Защо? Вдигни се, тарантулко. Кажи ми, че ще ме залюбиш. Не, остави ме, плашиш ме. Че страшен съм е вярно. Не напразно срамът червен прерязва ми лицето. Ще ми платиш за тези унижения. Ще заменя любов срещу любов, но не с тебе, тарантулко. Едва те аз намерих. О, желание, любими, сивокрили гълъб мой. Не по очите аз ще те целувам, в нозете ти ще легна гълъб нежен. В нозете трябва да лежи копава.
Пчеличките летят към цвят нектарен. Листенцето пък бърза към водата, а към купава лел. О, радост на моята душа, купава моя! Главата победена се докосна до милите ръце. Очите гледат в милите очи. Сърце жадува за топличък приют. Не знам дали е дълга твоята обич, но моята навеки. До последно дихание, мой гълъб си го пере. Стойте! Аз всичко чух, видях. Лъжец орлял, защото газ те чаках и плетох аз венец. Зато или после със сълзи да го мокря. Ти да беше ми казал тъй, Снежанке, ти плети, плети венче и сълзички ронимо на всеки цвят, на всяко и листенце. Защо ли пък, Снежанки, ти ще посрещаш слънцето, Ярило? Посрещаме го ние с живи сили. Любовен огън ни гори в очите. Снежанке, ти повслушвай се по-често в думите горещи на купава, че време ти е вече да узнаеш сърцето как гори в обич огън. От нея се учи да любиш. Знай, че детинска обич лел не ще. Прощавай. Излъгана, обидена, убита Снежанка. О, пролет китна, майко! При тебе идвам аз молба и жалба. Любов ти искам, искам да обичам. Сърце му минско дай ти на Снежанка. Любов ми дай или живота ми вземи. Снежанчице, детето ми, какви са молбите ти? Какво не ти достига? Обич, мамо. Край мене всички любят. Все щастливи и радостни са. Само аз тъгувам. На щастието чуждо аз завиждам. Да любя искам. Ала как не зная и чувства в гърдите нямам. Почна да милвам. Слушам упреки на смешки за детската свенливост. За сърцето студено. Ревност грозна аз научих, а пък любов съвсем не знае още. Ти пролет китна, статко мраз дари ме с лошото и завистливо чувство в наследство. Вместо с любов гореща, прибавихте в чисна дъщеря си безсънни нощи, тъй непоносими и дни без радост. Мамо, обич дай ми, любов ти искам аз, моминска. Дъще, страха си, бащин, ти нима забрави. За тебе любовта ще бъде гибел. О, да погина, мамо. Миг любовен по-скъп е от години мъки. Сълзи. Поискаш ли любов да поделиме? Готова съм. Неизчерпаем извор любовен във венеца ми се крие. Сними го. Приседни до мен по-близо. Сега на твоята глава го постави. Цвете, от зора сияйна, по страните да играй. Момина сълзица бяла, морна нега да разлей. Пламеничек кадифено, в устните да аленей. Незабравка да остане, на усмивката да грей. Розата да руменее върху твоите рамене. И синчец да се синее, и в очите ти да грей. Детелинката, от нея мед в устата ти. Нощта да се вмъкне, да лелее дремка в твоята душа. Мак в сърцето да оплита, разума да умотай. Хмел да зачерви страните и главата да замай. Какво ми стана? Мамо, как красиво облече се гората. Бреговете и езерото, да се не нагледаш. Водата мами, храстите зоват ме под своята стряха, а небето, мамо, зора с вълните си приижда и го люлей. Снежанчице, прощавай, мила, с любовни аромати изпълни се душата ти. Възторгът на страстите ще те обхване скоро.
Ти на поля и езеро кристално ще се любуваш само до тогава, доде младеж не срещне твоя взор. Тогава ще разбереш и тази сила, и власт на любовта върху сърцето. Щастливец, който и да е, ще бъде дарен с любовта ти. Алащерко, от погледа на слънцето, ярило, ти любовта си кри. Побързай вкъщи, предчувствие тревожи ми сърцето. Прощавай тъще, чак до нова среща. И не забравяй ти съвета майчин. Снежанки. Ах, че среща! Снежанки, моите сили отмаляват. Тъй цяла нощ те гоня. Спри за миг. Боиш ли се? О, не със страх, душата ми е пълна, Тарантулко. Колко прелест в думите ти има. Поглед ясен, чело високо като на смелчага. Осанката ти горда ме привлича. При храбрия защита търси моето сърце покорно, срамежливо. С обич, градта си развълнувана снежанка до твоята град ще сложи. Жадно аз слушам твоите слова. Да вярвам ли? Блаженствам аз, снежанке. О, мили мой, прости ми ти. Не знаех, че всичко най-ценно на земята е само в тая дума. Думата любов. Обичам те, снежанки, с най-чистата любов. Мили, лицето ти да гледам, позволи ми. Очите ти плъмтящи. Слушай, мислих по-рано. Миловидността му минска, маха сребрист и кожа нежна, бяла за висша красота. Но не разбирах. И сляпа, глуха бях. Не е възможно моминска красота да меря с твоята. Света незрял на кожата моминска да се сравнява с руменец мъжествен. Снежанка твоя е, но по-скоро да скрием от слънцето любов и щастие. Плаши с гибелто. Да бягаме по-бързо. Ти скрий ме, че лъчите му зловещи и кървави заплашват ме. Спасявай! Спаси! Спаси, Снежанка! Но как да те спася? Нали по изгрив съпруга трябва да покаже Тарантулко и ще отихне тъй гнева на царя? Заветът бащин, майчин, о, любими, не смея да отхвърля. Те предчувстват в сърцето си настъпваща беда. Решиха от слънцето да скрия моята обич, че иначе загивам. Любовта спаси ми, сърцето ми спаси, о, мой любими! Над сърчеца покорни си свикнала да властваш, да изискваш капризи своенравни, но не съм аз момченце по сърце. И да обичам умея и да заповядвам. Тука стой! Не е каприз. Снежанка ще загине в ръцете ти. Ще гинем двама, ако идва наистина беда. Царю велики, твоята воля беше закон за мен и честно го изпълних. За враг благослови ни със Снежанка. Прости вината ми. Гнева в милост превърни. Чудо, чудо! Чудо, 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 чудо. Снежанке, доброволно ли ти на жениха съдбата си даряваш? От сърце ли ще му дадеш ти също обич? Царю, и благодетелю ти наш велик. Сто пъти питай, сто пъти ще кажа, че аз го любя. При бледата зорница открих на този избранник на сърцето си аз своята любов и го прегърнах. И на деня в блясъка, пред всички и пред очите ти, велики Берендей, готова съм за него тези думи и ласки да повторя и потрете от начало. Що става с мене? Смърт? Или блаженство? Какъв възторг! Какъв приятен трепет! Благодаря ти, майко, пролет китна, за този дар чудесен. Любовта! О, Лел!
в ушите ми чаровната ти песни. Обичам и стопявам се. Стопявам се от сладко чувство на любов. Простете, другарки, всички. О, мили мой жених, с последен поглед обгръщате Снежа. Снежанке, ти излъга ме. Живей, люби ме. Не призрак, не, а жива без Снежанка. И в ръцете ми лежеше, и беше топла. Чувах със сърцето у нея, как сърце човешко бие. Любов и страх се бориха в сърце й. От светлото тя искаше да бяга. Не чух молбите й. И ето, че пред мене тя като пряспа разтопи се. Шега жестока на безмилостна съдба. Лъжливи щом са и самите богове. Не ще живея! Съд справедлив. От мраз родена, студената Снежанка разтопи се. Живя с нас 15 години. 15 години слънцето се сърди. Сега с тази нейна смърт щастлива, вмешателството на баща изсекна. Последно зрънце студ да изметеме. Към слънцето тогас да се обърнем. Ти, огнен бог, цял свят те тебе слави. Овчар и цар зоват. Яви се ти! Радиотеатърът за младия слушател представи Снежното момиче, радиоадаптация от Майя Бениеш, по пиесата Приказка Снежанка от Александър Островски. Превод Невена Стефанова, редактор Будинка Русанова. Участваха артистите Диана Челебиева, Виолета Бахчеванова, Галина Асенова, Красимира Казанджиева, Димитър Вачев, Петър Чернев, Тодор Иванов, Николай Ценков, Юрий Ангелов, Страхил Митев, Александър Тончев, Магдалена Гигова, Веселина Маркова и други. Стереозаписът осъществи екип състав. Звукорежисьор Людмила Христова, звукотехник Николай Николов, музика Симо Лазаров, режисьор Славка Матова.